Здравейте, аз съм Ивелина Кунчева, следват светските новини. Българската звезда на Евровизия Виктория Георгиева и екипът ѝ отбелязаха една година от обявяването ѝ за представител на най-голямата музикална надпревара в света. В откровенно интервю талантливата певица говори искрено за трудностите, през които е преминала, както и за метаморфозата ѝ като човек и артист. The way I was hearing the world was slowly changing. Миналата година, когато обявиха, че аз ще представя България на Евровизия, беше много емоционално, защото някакси не вярвах, че ще се случи. За една година мисля, че има доста голяма промяна в мен, тъй като трябваше да премина през много емоции, през много работа, което до сега не ми се беше случило да работя толкова много, защото не съм имала такива събития в живота си. Научих се да бъда малко по-уравновесена като човек, да приемам нещата по-леко, защото преди ги приемах доста емоционално. Доста често съм имала моменти на слабост, покрай цялата тази отговорност, която нося. И много често има много голям хейт, което в началото не ми повлия добре. Гледах да съм повече непокист, но имах и моменти, в които се сривах, разбира се. Ти не познаваш човека от среща, ти не знаеш той колко се е потрудил, не знаеш колко нощи не е спал и колко нервни сривове е имал, за да се получат нещата така, както ги виждаш в крайния им вариант, което изглежда много лесно. Гледаш една песен 3 минути и си казват хората, голяма работа. Те какво си мислят, че правят? И всъщност това е най-тъжното, но това го има и по целия свят, така че не може да избягаме от него. Аз съм го приела, но понеже съм много емоционален човек, си го преживявам винаги вътре в себе си. Независимо дали ще спечеля всъщност или не, аз трябва да продължа да творя. По-смела съм в това да рискувам с собствената си музика и това е най-ценното нещо за един артист. Правя го за хората, които обичат хубавата музика и истинските неща. Това е... Обичам да съм истински човек. Не искам да се правя нещо, което не съм. Японска компания пусна в продажба луксозни маски срещу коронавируса. Те са обшити с диаманти и перли и струват по 10 000 щатски долара. Един от фирмените магазини за маски се намира край Токийската гара. Те се изработват на ръка и са украсени с диаманти, повече от 300 кристала сваровски и 330 перли акоя. Целта на компанията е да ободри хората и да съживи продажбите. Всички са потиснати заради коронавируса и ще е прекрасно, ако се почувстват по-добре, като видят някоя от тези проблясващи маски. Бижутерията и текстилната промишленост са в криза заради коронавируса и това е част от проект за съживяването на Япония. Въпреки, че все още никой не ги е купил, имаме клиенти, които реагират с думите. Толкова са красиви, невероятни са, така че надяваме се поне да ги развеселим. Компанията разкри сайт за продажби на маски и 6 специализирани магазина. Предлагат се повече от 200 вида, като най-евтината струва 500 йени. Съществуват и по-скъпи модели. Рекордът принадлежи на израелска, изработена с 250 грама 18 каратово злато, която струва 1 500 000 йени. Совата, която преди броени дни беше открита в клоните на коледното дърво на Рокфелер Център, вече е на свобода. След преглед при ветеринар, Роки полетя отново в небето. Птичето беше открито на 16 ноември, дехидратирано и гладно в клоните на коледната елха. От работник участвал в монтирането на украсата. Мъжки екземпляре от вида северноамериканска пернатонога кукумявка, една от най-малките сови. Работниците го кръщават Роки и го предават в Център за грижа за животните. След кратко възстановяване от стреса, Роки волно отлетя на свобода. Днес, рожден ден, има една от най-ярко греещите звезди на световната музикална сцена – Тина Търнър. Тя навършва 81 години.
Такива бяха новините от Света на звездите за днес. Останете с програмата на Канал 3.